Какво ще говорим? Какво да говорим? Кажи примерно за Иво. Днеска говорихме за великото поселение. Не е вярно, по история говориха за как получаваш Великденското и как като отидеш там къде беше и чуваш сигнали, че... Не, чуват се някакви шумове. Тя обясняваше там, че в 6 часа точно. Ама виж, човека е починал. Другото има много такива мистериозни места, където ето има нещо на телефона и си мисли, че имам нещо на лицето. И между другото вади много хубаво качество тази камера. Около Бермудските острови, затова му наричат Бермудския триъгълник. Много виж ми кореници. Здрасти, кореници. Добре, ще ти пуснала с корени вече. Аз толкова знам за да взеч покажи. Много хубаво венко. То и аз така. Until you cry back to me. You'd be laughing till you cry back to me.